Да, има много проблеми. Да, в момента виждаме един подем на профашистки партии, течения, движения, не само в България, в цяла Европа и не само в Европа. И това е естественото махало, според мен, в историята. То се движи диктатура, демокрация, диктатура, демокрация и няма нужда ние сами да се пресираме, да си създаваме напрежение, че тук или сега, ако не стане и край. Аз виждам нашата задача на нашата общност като тези, които всъщност отстояваме и забавяме придвижването на това махало и в крайна сметка, стъпка по стъпка, работим за подобряване на всичко, което в крайна сметка нас ни дразни, което смятаме за ненормално. Така че има нужда от успокояване на този разговор, има нужда от това да не наливаме и ние самите масло в огъня на това разделение.